Как да си прочистим организма с рецепти от народната медицина? Препоръчително за прочистване веднъж месечно ще ви кажа 2 рецепти от народната медицина. Първата рецепта е с смляно ленено семе 200 грама и 2 пакетчета смлян карамфил. Сутрин на гладно се вземат по 2 чайни лъжички от сместа и се заливат с гореща вода. Изпиват се. Пие се 2 дни и 2 дни се почива. Веднага се усеща лекота след първите дни на прием. Втората рецепта е с зелена ябълка и също ленено семе. Настъргва се 1 зелена ябълка, добавя се ленено семе, чия, сусам и кисело мляко и така се оставя в хладилник. Лененото семе трябва да е смляно, 1 супена лъжица. Може да си смелите и чията, също 1 супена лъжица, 1 лъжица сусам. Зелената ябълка и лененото семе, чията и сусама се разбъркват с киселото мляко и се оставя в хладилника за 1 нощ. От вечерта се приготвя за сутринта. Това са оригинални рецепти, които наистина помагат да се изчисти организма от натрупаните токсини. Бъдете здрави!